Здравейте, прекрасни хора! Като част от една програма, която се нарича Channeling Codex, имаме за задача да канализираме съобщения и да се записваме как го правим. И днес направих упражнението и получих много готино съобщение, което бих искала да споделя с вас. Значи, дадоха ми да си представим, че сме един лук. И не всъщност, да си представим, че сме един от слоевете на лука. Както знаете, лука е много компактен. Всичките слоеве са нагъсто един върху друг слепени и ако аз съм единия от слоевете, то другите слоеве буквално са ме така притиснали. Понякога в живота може да имаме това усещане, дето нещо ни притиска, нещо ни задушава, нещо ни пречи така да си отворим душата. И съобщението беше всъщност, когато нещо такова се появи, вместо да правим това, което обикновено правим, или да се ядосаме на това нещо, или да почнем да се борим срещу него, да почнем да го отхвърляме, да почнем да го отбягваме. Всъщност, ако направим точно обратното, ако си представим, че това напрежение идва от двата пласта на лука, между които ние седим. Обаче същевременно ние сме част от лука. Тоест ние отхвърляме част от себе си. Ако почнем с fight and flight, да го борим или да бягаме. И обратният подход с приемане, с любов, с обхващане, това е част от мене, няма да го отхвърлям вече, няма да бягам от него, ще си го приема като част от мене, ще си го прегърна и ще си го обичам. Това ще даде чувство на умекотяване, на израстване и на вътрешна свобода. Защото така ще преминем още два слоя. Един от тази страна, един от тази страна. И ще стигнем до следващите два. И ако и тях си ги обгърнем, каквото и да идва от тях, каквото и чувство да има от тях, ще се свържем и с следващите, и с следващите, и с следващите. И така, докато осъзнаем всичките слоеве на нашето съзнание, което в момента е представено във формата на този лук. Надявам се така ясно да съм го обяснила и да ви резонира и да ви даде така един нов подход за справяне с ситуации, в които се чувстваме потиснати, смазани, напрегнати. Просто с повече любов към тях и приемане. Така ще се освободи много по-лесно. Прекрасен, вдъхновен ден! До скоро!